Здравейте на всички от екипът на Витоша Classic. В това видео ще ви запознаем с подробностите и изискванията за записване на квалификацията на самото състезание. Първото и най-важното, трябва да се разчертаете терена, на който ще тренирате с отбора. Той представлява следното нещо. Под рига, където ще работите гимнастиката, трябва да имате линия, която ще бъде 3 метра дълга. 4 метра и половина срещу нея трябва да имате още една линия, която също ще бъде 3 метра дълга. По средата на тези две линии ще имате още една трета линия, която ще разделя полето и тя ще бъде също 3 метра. След което на тази средната трябва да начертаете напречни линии от 1 метър по този начин, където ние ще ви дадем специална картинка, по която да се ориентирате, точните размери, къде колко трябва да имате, за да може да е правилно за снимане и безопасно за трениране. Уверете се, че сте си поставили камерата на 6 метра от тази линия, която съм застанал аз, за да може да се вижда всичко по най-правилния начин. Също така, проверете гайдбука, който сме ви пратили за всички допълнителни подробности относно квалификацията. В първата част имаме 5 минути да изпълним 20 синхронизирани тръстъра, 20 синхронизирани хенг пауър клина и 20 синхронизирани тръстъра. Като подредбата на щангите ще бъде мъжка, женска, мъжка и така трябва да бъде през изпълнението на първата и на втората част от квалификацията. Ако работи единия мъж и едната жена, това е начинът, по който да се нагласим. Този начин може да видим като клекнем под паралела и горе като дигнем ръцете, също така отчетливо се вижда и фронт-трак позицията. Ако работят двамата мъже, единия остава тук, а другия остава тук. Това, което не трябва да се случва е, ако жената е вътре, да работи така, защото не може да се вижда фронт-трак позицията и може да имате много репове. Значи имаме жена-мъж, един срещу друг, мъж-мъж, един срещу друг и когато мъжете се въртят, постарайте се той да бъде там, с лице към жената и така всичко ще бъде отчетливо за виждане. Също така, за да може да са правилни, за да може да се броят повторенията на самата първа част, единият атлет винаги трябва да бъде зад бялата линия. Може да се сменят както искат, но единият трябва да бъде зад бялата линия, за да може да се зачитат тези повторения, които двамата синхронизирани ги работят. Може да се редувате както искате. Уверете се, че клякате под паралела и хубаво заключвате лактите горе, за да няма сърдити и за да няма много репове. Хенг пауър клина също, уверете се, че сте поставили лактите в предната част, щангата е на фронт-трак позиция и колената са заключени, да не бъдем с такива бързи повторения, защото отново ще трябва да ви режем и няма да сте доволни от представянето си. Имате право на хора, които да ви помагат през цялата тренировка за слагане на дискове за втората част, за махане на щангите, подреждане на дъмбелите за третата част. Всички имате право на това нещо. Ако имате такива хора, използвайте ги. Това е за първата част. Сега ще ви обясним и за втората. При началото на заснемане на квалификацията, уверете се, че сте показали много чисто, визуално какви дискове ще използвате. Малки, щипки, големи, дъмбелите правилните килограми, за да може ние да ви оценим както трябва с реалните тежести, които сте вдигнали. За втората част може отново да използвате помагачи, които да ви слагат тежести, ако не може вие да си ги сложите. Уверете се, че като поставите дисковете, накрая винаги завършваме с щипка. Това е условие за самата квалификация. По време на 5 минути могат всички да подреждат щангите, но за да изпълняваме, за да някой да изпълни комплекса, другия трябва да бъде извън линията. Комплекса беше за максимални килограми. Обръщане, може да обърнете какъвто искате стил, пауър, сквот, сплит и последвано от 2 избутвания над глава. Стрикна преса, пуш преса, пуш джърк, сплит джърк, с което може да вдигнете най-голямата тежест. Всеки от вас има право на 2 опита в тези 5 минути. Не повече от 2 опита, с които да вдигнете най-голямата тежест. Това е важно условие. Прочетете хубаво гайдбука, за да се уверите, че изпълнявате втората част както трябва.
Между втора и трета част имаме 2 минути задължителна транзиция, в която щангите трябва да бъдат махнати от доброволците или от вас самите и да бъдат заменени с дъмбели. Дъмбелите трябва да бъдат поставени по абсолютно същия начин, както бяха щангите. Молим всички да изпълняват деви опресите по същия начин, както бяха тръстърите, за да може да бъде видимо. Когато жената работи с мъжа, са по този начин. Когато двамата мъже работят, са по този начин. Мъжете се редуват и е хубаво да използват онзи край, онези деви опреси, за да може да се вижда по-добре. В третата част може да се сменяте както искате. Може да се сменяте на едно повторение. Важното е само и този, който не работи, да е зад линията, за да може тези, които двамата работят, да им се четат повторенията. Следователно, ако някой закъса на гимнастиката, може да бъде сменен по всяко време. Ако някой на бърпите да остане без въздух, също може да бъде сменен когато решат. Започваме с двата рунда от толстобари и деви опреси. Толстобарите синхронно, заедно краката назад, горе докосвате заедно, няма да ги показваме, знаете как се правят, прочетете стандартите отново. Важно за деви опресите обаче е, че синхрона е долу. Искаме хубаво да ви видим, че сте залепили гърдите и сте с ръцете на дъмбелите. Като се изправите, трябва да се уверим, че на видеото виждаме, че сте заключили всички стави, имате пълен обем на движение, горе показвайки контрол. Искаме долу да видим синхрон, а горе да завършим обема на движение. Това значи, че ако сме легнали заедно, аз мога бързо да се кача горе и да легна и да чакам, докато партньорът ми се връща малко по-бавно. Няма проблем, стига долу да сте легнали и горе да сте заключили. За бърпитата заставаме на тази линия и отново лягате, уверявате се, че сте залепили гърдите и минавате от другата страна. Уверете се, че не сте тук или че не сте станали преди другият да е залепил гърдите. Искаме долу да сме легнали. Преминаването може да бъде с стъпка, с скок, както прецените. Стига да сте facing each other на самите бърпита. Отново може да се въртите както искате. Когато свършим с толстобарите и деви опресите, двата рунда, след което имаме двата рунда от бар масълъпите и бърпитата и после пак връщаме. Толстобари, деви опреси, бар масълъп, бърпита и така ги въртим за тези 8 минути, за колкото се може повече бройки. Всеки може да работи с силните си страни тук. Вие ще си го разделите като отбор, както решите за най-добре. Уверете, че сте прочели много добре гайдбука. Ако имате въпроси, ги задавайте сега, за да може да се уверим, че всичко е както трябва и заснемането от първия път да ви бъде перфектно. Ако имате въпроси, ги задавайте, пак казвам. Оставаме на разположение, пожелавам ви успех и ще се видим в лидерборда.